Здравейте! Над 5000 човека са напуснали Ирландия през 2022 година и повечето от тях са между 25 и 44 годишни. Разбира се, много повече идват. В днешното видео ще ви спомена главните причини, поради които хората напускат Ирландия и накрая ще спомена защо ние напускаме Ирландия. Значи причините са взети от видеа на английски от различни канали. Някои от тях са по-скоро невероятни за мен, а други са доста легитимни. Ще започнем от най-несериозните. Те са свързани с по-млади хора, които са изявили своето мнение защо те напускат Ирландия. И ще завършим с по-сериозните. Под номер едно, заради облеклата. Естествено, тази причина за мен абсолютно не би била основателна да напусна една държава. Каза, че не може ли да носят хубавите си дрехи заради времето, т.е. че не могат да покажат тялото си под слоевете. Т.е. това е истина, че носиш слоеве тук едно на друго, защото може малко да е слънчево, малко да вали, малко да е студено, да постоянно сваляш, слагаш и така нататък. Но тук става въпрос за по-млади хора, 20-25 годишни, въпреки че аз дори като бях на 20-25 години не бих взела това като главна причина да напусна някоя държава, но всеки си има своите приоритети. Под номер 2 няма какво да се прави в Ирландия и дори ирландците се жалели на TikTok и Twitter, че им липсва нов опит тук в Ирландия и че природата била навсякъде еднаква и досадна. Затова последното, че природата е еднаква и досадна, не знам откъде им е дошло, защото смятам, че е доста разнообразна и е изключително недосадна. Но в смисъл с това, че няма какво да се прави в градовете, истина е, ние живеем в Дъблин и много рядко се случват неща, които нас не интересуват. А гледам хора, които, например, живеят в Лондон, постоянно ходят някъде, постоянно има някакви нови интересни неща да се видят, събития и така нататък. Имат няколко групи, като, например, Meetup групата, където можеш да се срещнеш с различни хора, да правите различни активности, като, например, можеш да отиде на походи и така нататък, в смисъл, ако си сам или ако искаш с по-голяма група да отидеш на поход. Също така имат групи за рисуване заедно и пиене на кафе и така нататък от този сорт. Но аз говоря повече за събития като най-различни музеи, като различни места, които можеш да посетиш интересни, както бяха направили този Ван Гог музей екзибиция. Да, това беше интересно, но се случва един път в не знам си колко години. Няма много събития, за съжаление, по града. Под номер 3, заради храната, също била досадна. С това не мога да се съглася, особено ако живееш в Дъблин или, примерно, Корк или Галуей, защото има огромно разнообразие на ресторанти и храни от други националности. Да, ако живееш в някое по-малко село или в някакъв по-малък град, няма вероятно толкова избор и да, ирландската храна не е чак толкова интересна, но ако живееш в Дъблин, сериозно имаш ресторанти и възможност да купиш продукти, да си направиш храна от която и да е държава. Така че с това абсолютно не мога да се съглася, но всеки има право на свое мнение. Та да преминем към по-сериозните причини, значи под номер 4 е цена на живот. Много студенти говорят, че цените за следване в Ирландия са едни от най-високите в Европа. Значи около 5 до 10 хиляди евро на година, плюс цената за наем, т.е. къде ще живееш докато следваш, или каквито да са другите възможности. Под номер 5, жилищната криза. Много хора, дори ирландци, не могат да намерят пристойно място за живеене. Не само, че е скъпо, но и няма, а доста от местата, които се предлагат, са пълни с влага и плесен. Под номер 6, заради времето. Това вероятно би било моето номер 1. Значи времето е много непредвидимо и има много силен вятър често пъти и също така доста често е сиво, напълно облачно и леко превалява. Ветровете наистина са на едно съвсем различно ниво от това, което можете да си представите.
И за край, ето и нашите причини защо ние напускаме Ирландия. Това беше малко кликбейт. Не напускаме все още, но планираме да напуснем някъде до около 3 години. Значи под номер едно за мен като причина е времето, 100% абсолютно. Под номер 2 е здравеопазването. Значи преди няколко дни бях в спешното отделение в Тала болницата. И за това ще направя едно отделно видео, защото е нещо страшно. Не мога дори да ви опиша за какво става на въпрос. Много съм разочарована от тяхното здравеопазване. Първо, че е скъпо, второ, че е бавно и така нататък и така нататък. Сега вече дори на личен лекар, поне моя личен лекар, не мога да му звънна и да си договоря час или да напиша имейл да си го договоря час, а трябва сутрин рано в 8 часа, 8 без 15, да се начертая там пред вратата. Чакам 15 минути или чакам колкото и да е реда пред мен, защото някои хора идват и 20 минути, половин час по-рано. И така като дойде твоя ред, ще разбереш те първа кога ти дават час и дали е възможно въобще да получиш час в този ден, така че трябва да дойдеш още веднъж. Значи, примерно, дошъл си в 8 часа, те ти казват, че имат час за деня в 1 часа след обяд. Значи ти трябва пак да дойдеш в 1 часа. Другото, което е, ако има прекалено много хора пред теб, възможно е дори да не ти дадат час за този ден, да ти кажат, нямаме повече часове за деня. В този случай трябва да дойдеш пак следващата сутрин. Значи те няма да ти дадат час за следващия ден или за ден, два, три след това, а ти трябва да дойдеш следващия ден пак в 8 часа, за да видят дали ще имат свободно за следващия ден. Вау! Вау, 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 вау! Та, ако работиш, трябва дословно да вземеш целия ден свободно, защото ако и сутринта отиваш, и след обяд отиваш, как? Айде, ако работиш от вкъщи, можеш някакси да си го договориш и да си отработиш 1-2 часа повече, но разбирате за какво става на въпрос. Тук не казвам, че всички лични лекари са така, но аз говоря в моя случай как е ситуацията. Ако отидете на частен лекар, естествено много по-бързо могат да ги вземат, т.е. могат веднага да ви вземат или можете по телефона или чрез имейл да си договорите час. И третата причина е хората. Значи, като казвам хората, нямам предвид абсолютно всички, но един много голям дял на хората. Хората са материалисти и доста чудни. Да, ирландците като нация са доста чудни за нас лично, менталитета. И също така са големи материалисти. Не казвам, че абсолютно всички са така. Не казвам, че няма свестни хора. Приятелски са доста от тях настроени, така че не мога да кажа, че са отвратителни като хора. Но да, това не ми харесва. Та така, това беше за днешното видео. Ще ме интересува кои са вашите причини били, ако сте напуснали вече Ирландия. Или ако планирате да напуснете, кои са вашите причини, планирате ли да се върнете в България или планирате да отидете в някоя друга държава. Също така, ако познавате някой, който планира да си отиде от тук, кои са причините. Ще ми бъде интересно да чуя в коментарите. И така, до скоро виждане! Чао!